Бойко Борисов е изразил подкрепата на страната ни за политическото асоцииране и икономическата интеграция на Украйна с Европейския съюз и е заявил готовността ни да я подпомогнем експертно в този процес. Наложените взаимни санкции между Европейския съюз и Русия и ситуацията в Украйна влияят неблагоприятно на бизнес контактите между България и Украйна. И това е довело до значителен спад в стокообмена през последните години, посочи премиерът Борисов. Той изрази мнение, че възстановяването на работата на Междуправителствената комисия за търговско-икономическо сътрудничество, която не е провеждала сесия от 2010 година, би спомогнало за разрешаване на съществуващите проблеми и връщане към добрите традиции на партньорство между бизнес-организациите в двете страни.